Нов вид измама в интернет разкри код криминално. За какво става въпрос, ще ви разкажем след малко. Добър вечер, аз съм Майя Костадинова, гледате код криминално. Сърбин, издирван по линия на Интерпол, беше арестуван в София. Късно снощи беше задържан бившият министър на външните работи Фаим Чаушев. Две деца от Елин Пелин са откраднали 12 улични лампи в града. При претърсване в къщата на едното момче, полицаите открили една от лампите. За другите било установено, че са предадени в пункт за изкупуване на черни и цветни метали. Ето още от темите днес. Спецоперация в центъра на София. Конфискуване рядко срещан химически елемент, който е изключително скъп. Задържаха бившия заместник външен министър Фаим Чаушев за посредничество при откуп на крадена кола. Повторно заловиха затворник, мамил от телефон в килията си. Представял се за полицейски началник. Напрежението в ромската махала на пазарджишкото село Сарая ескалира. Код криминално разкри нов вид измама в интернет. От кандидати за работа като регионални франчайз консултанти на чуждестранна фирма в България се събират номерата на лични банкови сметки и пин-кодове от международни и дебитни карти. Подробностите от Галина Минчева. Примамливата оферта за работа е публикувана на 16 февруари в регионален новинарски сайт. От текста й се разбира, че бъдещите франчайз-консултанти ще работят в офиси на румънска фирма в България. Изискванията са минимални – средно образование, компютърна грамотност и умения за водене на делова кореспонденция по електронна поща. Смущаващо е обаче, че още в заявлението си кандидатът трябва да изпише трите си имена и номер на личната си банкова сметка. Фрапиращото е, че искат да си разкриеш дебитна карта, да им изпратиш дебитната карта с запечатания пин-код на твое име на посочен от тях адрес. Да. Другото, което ми направи впечатление, че е посочена конкретна банка в България. Дали имат някакви контакти там в самата банка, че могат да проверят дали тая карта е действаща. Банката, посочена в обявата, е известна банка, а адресът, на който кандидатите трябва да изпращат писмата с дебитните карти и пин-кодовете, всъщност е апартамент в жилищен блок в Русе. Получател е Николета Костова, директор човешки ресурси на фирмата. Вместо нея обаче на адреса откриваме шокираният Пламен Асенов, който от години работи като строител в Германия. И това е даден за мой адрес? Да, вашия. Читая жена, тук съществува. Да. Може да проверите, нали? Може да проверите, нали, по кварталния и по други медии, че така жена тук не живее и не съществува. Вие от кога живеете тук? Еми 30 години вече. 30 години. Да. Как си обяснявате, че вашия адрес е даден? Еми не знам. В обявата е посочено, че писмата не трябва да се изпращат с обратна разписка, което затруднява проследяването им по регистрите на пощите. Изпратени с обикновено писмо, пин-кодът и дебитните карти просто се загубват, а за да се намерят някога, трябва да се разчита на паметта на пощальона. До момента не съм носила писмо на този адрес, на това лице. Нито обикновено, нито препоръчано. Не е имало. На камък удари и проверката ни в търговския регистър на фирмите у нас. Офиси в България на посочената франчайз компания няма. Затова пробваме чрез логото да открием координати на седалището и в Румъния. Адрес от интернет ни отвежда в жилищна сграда в центъра на Букурещ. Фирма... Not very well. Yes, фирма Фантом. Оказва се обаче, че фирмата не е Фантом и от 7 години се занимава с франчайз консултации. Никога обаче до сега не е работила в България. Ние сме в началото на работата си на пазара в България. Установили сме връзка с човек в София през ноември 2010-та. Към момента сме фиксирали някои от условията, при които ще работим с него, но в действителност до момента още не сме започнали съвместна работа. Предстои ни среща в следващите дни да оговорим всички условия, по които ще работим, защото имаме някои марки, които биха искали да се развиват и промотират на пазара в България и се разбрахме с него да ни помогне. С какво се занимава той? Мисля, че е студент. Нашата компания е румънска и всички наши служители са тук в офиса ни в Букурещ. Те не знаят как да напишат две думи на български. Ние не бихме могли да публикуваме тази обява по никакъв начин, защото не знаем този език. Също така името на човека, изписано в този документ Николета Костова, не е наш служител и ние наистина не познаваме такъв човек. Според менеджера на компанията, логото на фирмата е фалшифицирано. Това наистина е някаква фалшификация и рефлектира върху имиджа на нашата компания. Тук е използвано част от името на фирмата ни, но не е действителното ни име или лого.
Наистина смятам, че това е фалшификация и този, който е пуснал обявата, би трябвало да отиде в затвора за това свое деяние. Аз не знам кой може да е направил това, но по никакъв начин този човек не е свързан с нас. От румънската фирма обявиха, че в интернет сайта си ще публикуват официална позиция, в която се разграничават от фалшификатора, който освен че злоупотребява с марката и логото им, накърнява и имиджът им пред клиентите. Ние нямаме разкрита нито една сметка в банката, упомената в обявата. Нашите сметки са в Румъния, в различни банки. Винаги не се плаща след като клиента открие магазина си или друг обект, т.е. реализира с успех своето начинание. Никога не искаме данни на банкови сметки или плащане предварително, просто защото не е законно. Полицията в Русе започна проверка. В писмо до Код Криминално главният изпълнителен директор на банката, спомената във въпросната обява за работа, заявява, че дружеството няма бизнес взаимоотношения с български или международни фирми, специализирани в сферата на франчайз консултирането. От 16 февруари тази година до момента са открити разплащателни сметки на физически лица, сключили договор с банката за издаване и ползване на международни дебитни карти. Никой от тях обаче не е заявил, че е франчайз клиент. От банката напомнят на клиентите си, че пин-кодът е персонален и абсолютно е забранено да се предоставя на трето лице, както и всяка друга информация, свързана с операциите на картата. Аз не мисля, че тази обява е пусната само в шуменски сайт. Най-вероятно тя върви в други градове, където има такива регионални сайтове. Което ще рече, че се точно лов на дебитни карти, според мен, с пин-кодове се използват за техни си нужди. Събират банкови сметки. Това е чисто мое мнение на нищо не подозиращи хора. Имат им пин-кодовете. Спокойно могат да получават пари откъде или не и да ги теглят навсякъде по света. И в един момент ти се оказва, че имаш движение по твоята сметка за едни суми, за които даже и не подозираш. Тоест пране на пари или нещо от това род, нямам идея. Фалшивата обява все още е активна и докато авторите й не бъдат разкрити, ожилени вероятно ще има. За Код Криминално от Шумен, Галина Минчева. За пореден път заловиха затворник, телефонен измамник. В края на миналата година ви разказахме как осъденият за измами Сашко Пешев се представя за полицай и от затвора мами управители на хотели, които му купуват предплатени сим-карти. Този път Пешев звънял на собственици на езикови школи и преводачески фирми. Отново се представял за полицейски началник. Разговаряхме с сърбина в българския затвор и ето какво научихме тогава от него. През декември един затворник надхитри полицията. Сашко Пешев е сърбин, в България от 16 години, а в момента излежава четвърта поредна присъда за измама. Свободното време в затвора ражда в главата му уникална схема за измама. Сърбинът се обаждал на управители на хотели, карал ги да купуват ваучери за предплатени разговори под предлог, че е станал инцидент с клиент от хотела и е нужно да му помогнат. Смело се представил за шефа на областната полиция в Русе, Светослав Първанов. Наивните хотелиери брояли по 500 лева за карти и му диктували номерата на ваучерите. С парите Сашко въртял бизнеса с изкрадени стоки от затвора. Аз съм бил натопен, да. Но GSM и картите за такива работи, където мене ме обвиняват и където ми казват, това просто не е възможно. Значи това, което те ми казват, трябва да е група. При тераж в килията му спецполицаите откриват забранените в затвора сим-карти и телефон, които били изхвърлени в мръсния канал. А Сашко не признава, че е мамил полицаите от затворническата си килия. Мразя просто полицаите. На мене имат, значи, полицаите срещу мене. Значи, това е от първата измама как се случи, защото аз всеки път като влизам в затвора и излизам. И на тех това ги дразни. И това е. Това е атака специално, знам, срещу полиция, срещу мене. Въпреки че не признава да е мамил хотелиери от затвора, Сашко Пешев предполага, че мошенника е прибрал много повече от 1000-2000 лева. Става въпрос за хора, които са на високо начин. Човек трябва да ги познава. Аз съм 3 години в затвора, откъде познавам такива лица. И кое да въберете? За какви пари сте въпрос? Не мога да ви кажа, мисля за много сериозно. Аз ако имах тези пари, аз тях да изгледам от затвора. Колко сериозно пари? Не мога да ви кажа. Ма те ги карат да правят преводи, така. Над 500 хиляди лева. Над 500 хиляди лева? Да. Само от телефони? Само от телефони. Към този момент разследването сочи, че Сашко Пешев е източил от жертвите си десетки хиляди лева по схемата с GSM ваучерите. И това е станало, докато е бил зад решетките. Разследването продължава и предстои да се види дали Сашко Пешев е измамникът.
За измамите, от които много хора, за съжаление, страдат, в студиото при мен вече са Светослав Григоров от Криминалната полиция в София и Атанас Илков, който от оперативно обслужване на местата за лишаване от свобода. Добър вечер и на двама ви. Добър вечер. Илков, започваме с вас, защото знам, че сте работили по последния случай, който видяхме сега с затворника. Кажете, как така успяхте в рамките на 2 месеца да хванете 2 пъти този човек с внесен телефон вътре в затвора и да извършва измами оттам? Ами, в началото на 2011 година отново постъпиха сигнали в Главна дирекция Криминална полиция, че са извършени множество телефонни измами на територията на страната. Защо заподозряхте обаче точно този сърбин? Значи, от проведените мероприятия почерка на извършена на измамите беше идентичен с този, който установихме в края на 2010 година през месец декември, когато установихме, че именно извършител на тези престъпления е Саско Борис Сапешев, който е сръбски гражданин и изтърпява присъда лишаване от свобода в затвор София за именно за извършени измами на територията на град София. Тъй като аз ходих при него в затвора тогава през декември и той ми споменал, оплакваше се много от методите, които вие сте използвали при тараша на неговата килия. Твърдеше така, че сте го оставили на студено полугол в коридора. В крайна сметка, вие тогава успяхте ли да намерите доказателства, че той мами от килията си? Да, ние тогава успяхме да фиксираме, да изземем достатъчно доказателства, които го уличават в установената престъпна дейност. Тогава бяха иззети 2 мобилни телефона и сим-карти, посредством които той осъществяваше тези измами. Явно обаче, че не се е изплашил, защото ето, че 2 месеца по-късно той продължил под вашия поглед да мами отново. Как всъщност се е здобил с мобилните телефони в затвора? Значи, начините за здобиване с мобилни телефони вътре в местата за лишаване от свобода са много, но не ми се ще да ги коментираме всичките тези начини. За съжаление са пропуски, които трябва всички заедно да отстраните. Да отстраниме в ежедневната. Интересно е да ни разкажете съвсем накратко каква е схемата. Не мога да си представя, че някой ще позвони, ще излъже човек, да му приведе пари по карта за GSM и какво ще ги прави тия пари след това? Какво този Сашко ги прави тези пари след като му бъдат преведени по картата? Значи, след като ваучерите му бъдат заредени в неговата карта, от своя страна той ги продава на зарежда телефоните с импулси на другите лишени от свобода. Какво печели от това? Еми, той от това печели парични средства, които се превеждат от близки на лишените от свобода, на които той зарежда мобилни телефони. И така той се облагодетелства от цялата си тази престъпна дейност. Близките на другите затворници на кого превеждат парите? На него? По някаква негова банкова сметка? Да, него и близки ги изпращат пощенски записи и по други начини. Парите достигат до неговите близки. След като достигнат, тогава той им зарежда тяхните телефони с определена сума. Тоест, можем да кажем, че от затвора се провежда един добър бизнес. Може да си в затвора и да продължиш да печелиш добре. Не бих казал, че е един добър бизнес, но за колко пари фактически го подозирате към този случат момент? За колко пари става въпрос? Еми, иначе в различните случаи той осъществява различни измами. В някои от случаите той, неговите жертви му купуват ваучери и зареждат телефоните за 500-560 лева. В други случаи има по 200-250 лева. В зависимост от това колко е наивна жертвата и докъде той може да я оплете в пажинци. И колко наивна е тази жертва? Казвате, че това в повечето случаи са управители на хотели, например. Значи това са високо интелигентни хора, които обикновено са преводачи с минимум с по едно висше образование. И как си обяснявате, че тези хора успяват да се вържат на САЩ? Значи, той има така голямото дарба да убеди жертвата и да бъде много, много убедителен в това, което казва, като се представя за отговорен полицейски началник, че ще изпрати полицейската кола да вземе жертвата, да отиде в съответното полицейско управление. Той казва обаче, че от 3 години не е излизал в затвора и няма как да познава полицейските началници. Тази негова защитна теза не го оправдава. Ние имаме достатъчно неоспорими доказателства, които потвърждават и доказват неговата престъпна дейност. Той говори така, обаче за 500 000 лева. Според него тези, които извършват това престъпление, вероятно са измъкнали около 500 000 лева. Ние не сме му смятали
сумата, която той е придобил като сума от измамените жертви, но максимума на измамата, която е осъществил по отношение на индивидуални лица, е 560-580 лева. Значи той на ден може да направи няколко измами. Последно завършваме. Какво очаквате да се случи сега с него? Ще бъде ли удължена присъдата му в затвора? Значи имаме нагласата да му се повдигне обвинение с оглед продължаващата му престъпна дейност. Значи това би трябвало да има утежняващи вината обстоятелства и той трябва да си получи заслужено. Вчера при обиска отново, предполагам, сте открили телефони и сим-карти. Отново открихме два мобилни телефона, две сим-карти и го хванахме в момента, когато извършваше измамата. Пожелавам ви успех. Сигурно някой от неговите сакилийници ви е казал кога точно извършва измамата, но това е друга тема. Сега да видим как малолетни момчета се използват за мулета при телефонните измами. 15-годишните деца се срещат с жертвите и взимат парите им. Впоследствие, дори да бъдат разпознати, те не могат да бъдат осъдени. За последните изобретения на мошенниците, вижте сега. И аз го дигам. И така говорим. И той вика, давайте, вика, парите, бързо, вика, и ние идваме. И тук броим му парите на масата. Там, нали, по 20, по 10, и такива работи. Само с 2% повече са разкритите телефонни измами през 2010 година в сравнение с предходната. Забраната за продажба на предплатени карти не може да спре гъвкавите мошенници. Сега те използват бедни, болни и неграмотни хора, на чието име безпроблемно регистрират десетки сим-карти. Семейство Тошеви са поредните жертви. Обаждат им се и твърдят, че внучката им е убила дете в катастрофа. И вика, детето вика, ще ви бъде в затвора 10 години, не, 20 години. 20 години вика, ще бъде в затвора. Ако искате, вика, да го спасите, трябва да дадете колко за евро, някакво 15 евро ли нещо такова. Викам, аз еврото не го разбирам, ама на български 15-16 хиляди. Знам, че парите са, но... И викам, аз нямам толкова. Не, вика, потърсете. И викам, как да потърся, като нямам, викам. Не, вика, потърсете, защото, вика, няма много да говорите, подслушват ви. Имаме камери, които, вика, ви подслушват. И вика, ще донесете парите, ние изпращаме човек, но няма да го не гледам този човек. Вика, подавате парите, връщате се обратно, без да такова да говорите. Хората вярват, защото гласът по телефона звучи като този на внучката им. Започват да вадят от скришните места в апартамента си и успяват да съберат 10 000 лева. Парите катали за абитуриентския бал на момичето и за юбилея на дядото. Даде, отихме и додоле до брат ми да ни дава още пари. Ама те искаха и още. Да, колко искаха? Искаха 15 000 евро. Обаче ние нямаме. Казахме им, че имаме 10 000. Не, малко са. 15 я искаме. Парите са предадени на човек в кола пред блока на семейството. Хората като Славка не могат да разпознаят този, на когото са предали парите. Но дори да успеят, мошенниците вече се застраховат. Наемат непълнолетни, които не попадат под ударите на закона заради възрастта си. Действат в стройна схема. Посредник, изпълнители и мулета. Подобна добре изградена група беше задържана в средата на януари. В ареста попаднаха изпълнителите и посредникът. Едните действали от Павликени, а мозъка по прякор Комара работел от София. Срещу Комара и групата му има доказателства за 9 измами само за последните 3 месеца. Отмъкнали са над 30 000 лева. По правило най-много пари при един удар взимат посредника и изпълнителите. Мулетата често се оставят само с по 100-200 лева и тъй като са единствените, които жертвата вижда лице в лице, се измъкват безнаказано, защото са малки. В тези схеми обаче има нещо, без което те не могат да проработят. Нужно е доверието на хората. Да. Как може да се вържете на това? Не. Аз просто бех се объркала и не бех и с нервите добре. И все още така ми е. И още ми е в главата, че този вик имаме камера, вик. Няма да се обръщаш и няма да гледаш на никъде. Като знаеме, че ще детето ни е много закъсало и ние, кой да е, ще да дадем.
И сега като си помислим и се гледам така, разсейват ме да не трогам, аз пак си мислим за това нещо. Най-много заради нея. Като казаха 20 години ще бъда в затвора и няма да я видим, и те така, и аз се плаших заради него. Не бяхте гледали по телевизията, че има такива схеми, има такива... Аз съм гледала, ама не съм очаквала, че така ще стане в момента. Темите с измамите са изключително важни за Код Криминално, затова продължаваме да ги следим. Сега при нас е Светослав Григоров от Криминалната полиция. Господин Григоров, кажете ни много накратичко, трябва да сме точни за хората. Какви са новите схеми за телефонни измами, които се прилагат в момента? Ами една от най-често срещаните схеми, която се прилага при телефонните измами, това е привеждане в заблуда на жертвата, че техен близък или роднина е реализирал ПТП със смъртен изход и е необходимо предоставянето на определена сума пари, за да бъде избегната наказателната отговорност. Напоследък измамниците се преориентират и започват да използват схема, чрез която въвеждат в заблуда хората, че техен близък или роднина е болен от свински или птичи грип или с чупени крайници се нуждае от закупуването на скъпи медикаменти и лекарства за адекватно лечение. Какво по-точно имате предвид това с чупените крайници? Явно някаква новост, която не сме чували до сега. Това е новост. Значи те в процеса на разговор цитират употребата на златни пирони, които не са никак ефтини и по този начин хората са принуждавани да дават... Обясняват, че има, че при тях има пострадал роднина или че те са пострадали роднина, който има нужда? Че имат пострадал близък или роднина. Както споменахме и видяхме в последния репортаж, всички така добре организирани групи напоследък се преориентираха и използват за молета малолетни и непълнолетни лица, което затруднява разследването до толкова, че същите не могат да понесат адекватна наказателна отговорност за деянията си. Какво се случва обаче с тези, които реално могат да понесат наказателна отговорност? Също споменахме за един случай с мъж по прякор Комара, както и други като него. Много от задържаните защо в последствие се оказват на свобода? Значи това е въпрос от юрисдикцията на разследващите органи, прокуратурата и съда, но групата на Комара беше задържана от нашата дирекция. Последователно ние проведохме в края на месец януари две успешни реализации на територията на Павликени и на Левски, при което бяха задържани две организирани групи, които са извършили поредица от измами на територията на цялата страна, при които хората са ощетени с сериозни суми от порядъка на 10 000 лева. Къде са обаче задържаните в момента? На свобода или все още са в арест? Ми този въпрос не мога да ви дам отговора си. Трудно ли се доказват телефонните измами? Трудно се доказват телефонните измами. Това е престъпление, което набра така популярност през последните години в България. След промените в Закона за електронните съобщения и отмяната на анонимните предплатени карти, нашия анализ сочи, че имаме известно намаление в извършването на този род престъпления, но ни затруднява това, че престъпниците използват множество сим-карти и телефони и тъй като те са в добре затворени организирани групи, постоянно ги сменят помежду си и след успешно реализирана измама, този телефон и сим-карта се унищожават. Освен, че правят всичко това, разбрахме, че много бързо успя да си извадят и дубликатна карта, което явно не им е проблем. Точно така. Добре, дайте някакъв съвет на гражданите. Какво значи, да правят? Първо искам да прочета. Вижте, че има възрастни хора, които вярват. Основно те са жертви на този род престъпления, затова искам да подчертая дебело факта, че даването на каквато и да била парична сума не може да спре на наказателно преследване. Това е правомощие единствено на прокуратурата и съда по установения законов ред. Или казано по-напросто, дори вашия роднина да е пострадал, няма да го спасите, ако дадете пари на ръка. Значи, по никакъв повод не трябва да се предоставят парични суми на непознати лица, представящи се за длъжностни лица от съдебната система или МВР. Цитираните от извършителите искове като кръвнина се предявяват по реда, описан в нормативната база и в рамките на наказателния процес, съводен срещу извършителя на престъпление. До сега имаме ли такъв случай обаче, в който да е изплатена кръвнина? Не предполагам. Предполагам и аз, че не. Не съм запознат. Надяваме се обаче да има някога такъв. Много ви благодаря и на двамата за гостуването. Останете с нас и след малко ще ви разкажем за днешните арести в София. Изключително рядко срещан химически елемент беше задържан при зрелищна спецакция на ДАНС и ГДБОП в центъра на София. Иззети са 10 ампули 8 и 1500 таблетки екстази. Арестувани са трима мъже на почтенна възраст.
Химическият елемент е най-твърдият и се намира трудно в малки количества в земната кора. Среща се и под формата на сплави. Не е радиоактивен. Приложен в чист вид, обаче е отровен. Ползва се във военната промишленост, най-вече в самолето и ракетостроенето, в медицината и биологията, казаха за Код Криминално от Института по обща и неорганична химия към БАН. Цената му е малко по-висока от тази на златото. Двама от мъжете днес са арестувани в градската градина, третият близкото кафене. Единият от тях се опитал да избяга. За да бъде задържан, се е наложил спецполицаите да приложат сила и са счупили носа му на няколко места. Поради тази причина към маскираните полицаи се е включил екип на бърза помощ. Код Криминално научи, че елемента е откраднат от химическа лаборатория. В столицата беше задържан сърбин, издирван по линия на Интерпол. 55-годишният мъж беше арестуван при операция на Гедебов в столичния квартал Надежда. От дома му антимафиотите са иззели 450 грама амфетамин, около 200 таблетки екстази, марихуана, големи суми в левове и валута, както и 6 мобилни телефона. В куфар в жилището била укрита и разглобена таблетираща машина. Сърбинът Ивица Петров е издирван с червена бюлетина на Интерпол по обвинение за участие в организирана престъпна група, занимавала се с подправяне на документи и изработване на фалшиви пари. Бившият заместник външен министър Фаим Чаушев е с повдигнато обвинение за съдействие при връщането на откраднат автомобил срещу откуп. Той са участникът му Ивайло Греков са задържани за 72 часа. Арестът на Чаушев и Греков е извършен късно снощи. Преди дни Фаим Чаушев е потърсен за съдействие от свой познат български изселник в Турция, чиято луксозна кола била открадната в София. Няколко дни по-късно, по данни на тъжителя, господин Чаушев се е свързал с него и му е казал, че може да му съдейства за намирането на автомобила, но трябва да заплати откуп в размер на 25 000 евро. Потърпевшият турчин подал жалба в полицията, в която обяснява какво му е поискал Фаим и че се е срещал с още един човек, който всъщност щял да посредничи с крадците. Вчера потърпевшият се среща с приятеля на Фаим Чаушев, за да му даде 23 000 евро, които е събрал. Чаушев не отива на тази среща. Сумата беше предадена на въпросното лице, което се е срещало предишния ден с него, в автомобила на лицето. Фаим Чаушев за себе си пари искал ли? Това не мога да го коментирам към момента. След като взима парите, Ивайло Геков продължава сам към зона Б5. Там паркира и е арестуван зад блок 14. Той не е криминално проявен, по никакъв начин не е попадал на вниманието на полицията и няма връзки с крадци, казват от МВР. С прекрасни впечатления съм. Тук е отрасло момчето, кротко, никакви проблеми не е имало никога. Твърди се, че арестувани Ивайло трябвало да се срещне с Фаим Чаушев, но е задържан по-рано. Какво наложи да не изчакате среща, в която Фаим Чаушев да бъде истински уличен? Просто нямахме физическа възможност. И ние имаме достатъчно доказателства, които могат да уличат господин Чаушев. Според нас става въпрос за една измама от страна на господин Чаушев или другия господин. Не биха могли да намерят автомобила. Тук не мога също да кажа защо не е намерен до сега автомобила, тъй като тези автомобили от висок клас се крадат и заминават за провинцията. Впоследствие се пренабиват номерата на рамите с фалшиви документи, се изнасят извън страната и може би това е един от тези автомобили, който е заминал. В момента колегите продължават работа по намирането на автомобила и това все пак ще отнея малко време. Според столичните полицаи, само в София действат 8 сериозни групи за кражби на скъпи коли, които вероятно са посегнали както на турското БМВ, така и на колата на Вадим Рашидов. По 3 джипа средно се крадат на седмица в София. За тях обикновено се иска откуп от 10 до 20 000 лева. За чужденците тарифите са в евро. Случаят с Фаим Чаушев е първият за тази година, при който се иска откуп за открадната кола. Поне по официални данни. Рядко обаче собствениците на задигнатите автомобили търсят полицията за съдействие. Обикновено плащат откупа и не съобщават за това. За миналата година разследващите са работили по 28 случая, при които кола е открадната за откуп. 10 са разкритите кражби, като собствениците са получили обратно колата си без да платят. При други 3 случая колите не са върнати. В останалите 15 кражби след еднократно искане на откуп, крадците се отказват от контакт с жертвата си и колите не са намерени и до днес.
За бума на автокражбите ви разказахме преди дни в Код Криминално. Сега ви предлагам да си припомним колко лесно на практика е да се открадне кола. За 10 000 евро можеш да си купиш програматор, който да впише ключ в автомобила. Тирбушона пък се прави на струк, а в него се слага обикновен пирон. Чипа за ключа се намира и за 10 лева. Най-трудно е отключването на колата. Когато отидат и се набележат автомобил, който искат да откраднат, отиват при автомобила, вкарват го и почват да въртат на ръка. Значи те го въртат, докато може да влезне винта вътре. След като винта влезне колкото е необходимо, като през това време тук е застопорено, да може да се върти. След като влезне, освобождават го леко, освобождава се контрата, което законтря, и почват с гаечния ключ въртене. Като почва да се върти, виждате как почва това да се движи и изтегля патрона. Всичко това се прави за 40-50 секунди най-много. Рискът тук е да не се скъса винта. Ако това стане, те винаги имат резервен. Сменят го и продължават. В колата е по-лесно. Целта им е колкото се може по-бързо да вкарат де-факто вече вкараните данни от чипа, да ги вкарат в компютъра на автомобила. След като са готови с програмирането, тук се изписва на дисплея ОК. Вади се буксата. Качва се, слага ключа, върти и тръгва. Джаджите за отключване и палене на автомобили не са забранени за продажба и затова кражбите никога няма да спрат. Забрана не може и да има, тъй като това са инструменти, които официално са предназначени за автосервизите и ключарите. Има ли някаква защита за автомобила? Еми, защита няма. Значи, по принцип, автокрадеца като има необходимата апаратура, защото автокрадците много пари влагат в такава техника. Те имат ли тази апаратура, значи няма врата къде да ни я отворят. Случай с откупуване на откраднатата си кола е имала и треньорът по стрелба Йорданка Среброва. Преди 8 години на нея се е наложило да плати 1400 лева, за да се види отново автомобила. Тогава за посредничество бяха арестувани други известни спортисти, състезателя по петобой Цанко Хантов и Петър Стоянов сумист. Днес отново се срещнахме с Среброва. През февруари 2003 година колата на шампионката ни е открадната от стрелбището в София. Тя споделя за инцидента със своя приятел Таню Киряков. Подава жалба в полицията. През това време един от колегите я съветва да потърси петобойца Цанко Хантов, защото познавал хора, които се занимават с такива неща. Звъннах на Цанко, той ми каза, нали знаеш, че това нещо става с пари? И аз казах, добре, дори да става с пари, колко са парите, на кого трябва да ги дам? Нали, това са непонятни неща за мен. И няма, каза я сега, ще звънна, ще видя нали, кой и какво, що и ще се обадя. След 5 минути Хантов и казва да приготви 1400 лева за един човек. Следват срещи с Таню Киряков с Хантов и се стига до името на Петър Стоянов сумиста, на когото трябвало да се дадат парите. Ами, ако познаваш Пешо, той ми вика, кой е Пешо? Нали, не мога да се сети. Той ми казва, бе, сумиста Пешо, как да не го знаеш? Нали? Един тете. Стига се до среща в кафене, където се предават парите. Към 6 часа отидохме до театър София, не знае как се казва заведението. Едно цялото е в Гранито Грес. Цанко, аз седнах с Надежда, Цанко дойде, там му дадох парите. Цанко Хантов, Петър Стоянов сумиста и още трима мъже са задържани с белязаните пари. Те са в ареста, но не за дълго. Жената решава да подпише споразумение с тях и да се откаже от съдебен процес. Трябваше да взема едно много трудно решение. Дали да продължа и да кажа да устоявам своето си, защото кражбата си е факт, колата си е моята, или да тръгна срещу тях. Но взимах си решение съвсем сама, пак казвам, че това беше най-трудното. И реших, че дори да искам много пари, дори да тръгна да искам да ги вкарвам в затвор или да спрат, аз няма как да спра престъпността с моята кола. Към днешна дата единият от задържаните по случая Среброва е покойник. Хантов е в чужбина, а сумиста в затвора. Сочен е за един от основните фигури в групата за мокри поръчки килърите. След 6 години най-накрая Върховният касационен съд ще излезе с решение по така нареченото дело Чората. Присъдата ще бъде ясна до месец. Днес за седми път всички адвокати на двете страни в процеса пледираха за пълно връщане на делото и отмяна на определенията до сега.
Ангел Димитров вчората почина при арест в рамките на операция «Респект» в Благоевград през 2005 година. За смъртта му бяха обвинени петима полицаи, които получиха тежки присъди от Софийския военен съд, но апелативният ги намали на половина. Днес и двете страни в делото настояха пред Върховния съд, че ситуацията около смъртта на пловдивския бизнесмен Ангел Димитров вчората не е изяснена. Искането на всички до сега е делото да се върне на различно ниво за ново разглеждане. Всички страни в процеса имат своите забележки към досегашните действия, които са извършени в процес. Лично аз имам виждането, че при толкова огромен, бих казал, обем от работа, която е свършена досега, има основания да се вземе и друго решение, а именно да се направи един извод краен и обоснован дали има или няма престъпление. Разбира се, от моя позиция аз се намирам, че престъпление във вида, в който е внесено обвинението за убийство при евентуален умисъл, не е извършено. Според мен има смисъл делото да се върне на военно-апелативния съд за налагане на подсъдимите на такова наказание, което при признаване на виновност за умишлено убийство получава всеки български граждани. Защо в ромската махала на пазарджишкото село Сарая напрежението ескалира? Ще ви покажем след малко в Код Криминално. Напрежение в ромската махала на пазарджишкото село Сарая. Вече пето денонощие жителите и не спят, а патрулират по улиците в страх от отмъщение на пазарджишки клан, наречен Лимонките. Преди дни най-възрастният член на клана Тодор Асенов намушкал с нож мъж от селото. Жителите на ромската махала не му останали длъжни и ден по-късно го пребили. Сега Тодор Асенов е на командно дишане в болницата в Пловдив, а местните от Сарая очакват гнева на неговите роднини. Заплашиха ни, казаха с нощ, че идва 10 коли и ние от нощи тук цяла нощ палим гуми до сутрата. Ревът децата на училище, нещата отиват! Страх ми, много ми е страх! Той си замиска да ми трепат и мене! Състоях и жена с болци и с всичко излиза! Хората в махалата твърдят, че с нищо не са провокирали гнева на 60-годишния Тодор и не могат да си обяснят защо възрастният мъж е нападнал с нощ техния съсед. Той е 4, 5, 10 крачки зад мен. И аз не гледам оти идва до мен. Изкарва ножа, е марига с ножа в сърцето. И жената и детето пошада пискат. Голям ли беше ножа? Аз не съм го видял ножа как беше. Да. В сърцето му беше забит. Негото го удара в мене. Той е болно, че тълди и там натиш. Его ишка. Ишка да му удари. Тръгва с мене с ножа и брат ми няма кога да вземе, гледа... До мрежата имаше лопата. Има лопата до мрежа. И го удра от спасение да мога да ме спаси, да не ме ръга и мене с ножа. Роднините на пребития Тодор също твърдят, че възрастният мъж с нищо не е провокирал нападателите си в село Сарая. Удариха го с лопата по главата и... Кой са ахмете? Са в... на болницата, много е зле. Лоши работи, ама. В кома е. Направиха му клопка, удариха го на три места в главата и е цялият надут. Тодор Асенов е с тежка черепно-мозъчна травма и в момента е в кома. Шансовете му да оцелее са минимални. От прокуратурата в Пазарджик обясниха, че по случая е заведено дело за опит за убийство срещу неизвестен извършител. В същото време от ведомството уточнява, че има заведени две жалби срещу самия Асенов, че е заплашвал хора от Сарая с убийство. Местните се оплакват, че често ставали жертви на клана от Пазарджик и в частност на правития Тодор. Той не е човек, бе. Той е нападател, бе. Той със всеки се бие. Оди как ходиш, ще да фанеш, ще те отрепе. Питайте цялата мала, всичките хора, колко години са тримозени от същия човек. Тия хора, колко души е бил, колко дята са е бил, на колко хора са влянали вътре. Ето ли те? Ето, видиш ли го, той ходи? Ето, гледай го какво е. Ето. Удра го. И него удари, и други деца е бил. За кой е удрите деца? Ами е така, ето, че си пише много голям баба и тим тук. Кметицата на селото се опасява, че ако вследствие на травмите си Тодор Асенов почине, напрежението тук ще ескалира.
Има напрежение в момента в селото. Това е втори случай, с който аз съм запозната. Полицията е запозната със случая. Органите на реда ни увериха, че са взети всички предохранителни мерки срещу евентуална ескалация на напрежението в село Сарая. Има тенденция, според която изнесените от България пари вече да се връщат, но под формата на чуждестранни инвестиции. Това стана ясно по време на представянето на първата стратегия за борба с прането на пари. Най-много доказани престъпления, от които са прани пари, са трафикът на хора, сводничеството и продажбата на наркотици, стана ясно още по време на кръглата маса в Министерския съвет. Това беше всичко за днес. Гледайте ни отново в петък от 20 часа по BTV Action. Сега останете с поредния двубой от Шампионската лига. Спокойна вечер!